pastore si mascina. Dai. Вам там, где сидишь, наверное. Thank you.
за рикошета никой не. Нападател, чето малко по-нападател, но! Давай! Аз си казах, ма, че го пише от обращовка и го хващам. Да, писам. Не, защото ти няма писам. Ого-го-го-го! Ами, възможност няма. Добре! Ами Коло, се тук е на пак, че е червен. Червен, той сам срещу вратата ли. Той да им беше го спал. Държи. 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 И сега? По-малко ми няма централна защита. На скамейка няма централна защита. Ние пълни Двамата се навряха и накрая никой. Пак! Браво, Веско! Шика, внимай! Веско, взимаш его. Айди бързо! Давай, чипо! Стигне. Айде, Валю, ади! Дай по земя, Севдо до тебе. Севдо, езикай му е. Добре, Мишо! Ей! Ей! Ей!
по автографу. Той съдията ни дава картони, путайте ги. Там червени. А, дуспа! Досети номер, дуспа! За неправилно дишане. Пратете му стриптизьорка на седми номер. Много чакай, че тук е. Лаго. Айде! Мача да покажа. Очакай же, майка му ще спада. Ти и мой игра в фигура. Ти и мой игра в фигура. Са пули сахала. Двойка. Никой е дел. Извикай. Направихме ги шампиони, момчета! С тези дълги топки, те се играят! Губи скоро с атаката. Няма малко човек, който ще започне да се направи момченце, ще изчи по дуска 6. Нито на рай нямаше това. Бързо, бързо. Върня. Не вижда на кой и не иска да я рита просто. Защото ако я подаде на някой противник, става лошо. Yeah.
Дядо ти вино. Що му закараш кулата на горщин? Това е играта целия матч. Бум напред. Отчака се гледа. И ми получаем, защото имат по-голям предел един два май. Няма ни тук за серпи на. Аз съм червен картон. Чакай, че оня и той умре. Нищо не движат, самите те се движат по-бързо.
защото са по-големи. И говоря специално за тия двамата отпреди. Хайде, момчета, по-добри сме! Те няма си крал, хайде! Ни дълги копи не могат да ни пият, хайде! Кой пак се колега? Добре. Май няма ли? Чули, Оги! Искам да засичеш колко време ще играем. Искам да засичеш колко време ще бъдем играта. И колко време ще бъдем играта. Да, аз трябва да засичам. Няма се реванка да трябва да засичам. Да, да. Ще загнато ще има. Тук ли засичам? Без смисъл. Няма то, няма защита. Куда направи Георги, то няма никой. Те се подадаха там дома трима. На тележката. Машината. Тома има етапа, мълчиката, те има и дива. Дуспа! Мина. Вижто, Ян! Давай! Не, Торъса е също мълчук. Ще загубиш те. Няма, свърши. Стига, то не става добре. Те се върнава всички ти вече. Да. Давай, да. Защо на мъж? Види топка. Е, да стане. Е, не слезна. Давай! Ай, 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 ай,
Vici, to je sad. To je škio krsto. Da ja nastojam se dođe, što njim odeli. Davaj na njakađe, davaj. Не беше стало! Как да стало? Не беше стало! Не беше стало! Само 6 метра! Само 1 метра! Браво, стока! Тръгвай, тръгвай! Боже. Дай засяй. Здорово пас. Не верю. Сега за Косто и да го дразни. Той без стои. Маджоро. Той без стои пали от няма нищо. Плажа да долу. Да гори. Браво е! Давай, давай, няма фал. Давай. Давай, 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 давай. Браво, Жоро! То не стига всичко останало, ми е супер късмет има тия момчета. Всеки рикошет при тях. Стояне, давай, давай! Върния, върния малко много. Ясно! Браво! И как ме даня. Ако тъй бе, без това да се ходи. Не му се играе. Що стоиме там? Леван, читаме. Къде застиг Георги? Кой по-напред да бие Георги? Не бе. Не мога да говоря.
чуваш да говори. Това се ще едно. Айде, да пак при тях речи. Това чака да сика. Е, шуе хам. А до спата стоят 10 човека и гледат как поня кара. Бърви да си вземи. Айде, какво да взема аутите? Да, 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 Ем да поиграе. Ем да играе, да, аз съм за. Даже Иван ще още тем трябва. Айде, мина. Айде, Гунди. И един път ги фанаха тук. Все пак не подаде. Айде режет са до вратата. Ой, Гунди, къде подаваш пък ти, бе? Ой, вземи я ритни още малко във врата. Той го мина вече с... Справи. Гунди, не се зуби толкова, бе, по-леко. Направи по-трудното и им върна. Големи тележки. Да.
пак тоа седмицата. Не го е заболял чак толкова. Как няма никой? Миша, как? Поне за един мач. Това мач няма да е работа. Като не вари, не вари. Давай, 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 давай
Дуспа! Ага, седьмой номер. Учитель из плата с клубом гостевая. Рекордовник. Не делай. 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 Ари Гунди. Ари. Браво, Гунди! Добрич влезла. Браво, мы выстрелим. Гунди вышел, когда стартирует. Викнул. Браво, Гунди! Счет мощный, да нет. Гунди хетрик. Гунди ох 4. О, Динамо, блядь, эти пако. Айде, блядь. Ох 5. Целя матча это его из Карага. Котя на бара, бум, напрелит. Тема два мадят бегать на предел. Кто баскетболист ли? Ти си, Гунди! Еще давай! Еще бишь, что я... Дай! Ай, себя подай, Гунди. Давай! Браво! Ай, не дай, бля! Нет, там, бля! Давай, дай! Ай, браво, помни!